обедните новини на TV7 от петък 14 юни, където темите от деня са. Ето и акцентите. Делян Пеевски е новият председател на ДАНС. Нови скандални разкрития за контрабандата у нас откриват Дунав мост 2. Все пак е обед и за протести се говореше предимно в интернет. Да, но във Фейсбук до този час поне 10 000 бяха потвърдили, че ще излязат на протест същата вечер. Което вече беше новина, но не и за TV7 и News 7. За разлика от тях, в новините на BTV в 12 часа заявките за протест вече бяха отразени. Какво казахте в 6:30 на протест пред парламента ли излизате? Седянка. Извинявам. Какво ще представлява вашата седенка? Ще импровизирам. TV7 и News 7 сигурно не се занимават с импровизации. Да видим дали в новините на Нова в 13 часа обърнаха внимание на импровизациите. Новината за назначаването на Делян Пеевски завари част от протестиращите, заради които падна кабинета Борисов в сградата на Министерския съвет. Част от тях обаче демонстративно напуснаха срещата и обявиха, че още тази вечер подновяват протестите. Те обявиха, че организират в 18 часа, цитирам, седянка пред парламента в знак на протест. А сега да видим и БНТ 1 в 13:30. Пред журналистите заявиха, че ще организират протест пред Народното събрание тази вечер от 18:30. Може би в новините на TV7 в 15:30 вече ще споменат нещо за зараждащите се протести. Може би, ама надали. Акцентите от деня за тях бяха тези. В началото на емисията акцентите до този час. Делян Пеевски е новият председател на ДАНС. Нови скандални разкрития за контрабандата у нас. Откриваме официално Дунав мост 2. А за протести така и не се спомена в цялата емисия. Може би ще изненадаме TV7, като кажем, че БНТ 1 отразиха зараждащия се протест дори в новините си на турски език от 16:10. Başbakanlık çıkışında konuşan Ocak ayı protesto olan liderleri Yanko Petrov ile Doncho Dudevski, Deлян Пеевски'nin seçimine şoke olduğunu açıkladılar protestocular. Както разбрахме, протестите бяха насрочени за 18:30, точно когато започват централните новини на TV7. Може би тогава вече ще споменат нещо за протеста. Парламентът избра Делян Пеевски за председател на ДАНС. Откриха официално Дунав мост 2. Какви са основните проблеми на Благоевград? Световното население ще бъде почти 11 милиарда души. В темите от деня отново нищо. Да видим какво ще кажат в прякото включване от парламента 10 минути по-късно. За тази нестандартна ситуация се изисквало и нестандартно решение. Кандидатурата на Делян Пеевски било именно такова. Явно протестът се заражда зад гърба на репортерката, но въпреки това тя не споменава нищо за самия него. Бърка се, Мария. Как да не са споменали нищо за протеста? Подобна е позицията на протестиращите от палатковия лагер до Народното събрание, които, знаете, преди месеци бяха двигателя на протестите, които доведоха и до оставката на ГЕРБ. Да, Румене, отишли са да питат протестиращите от преди 3 месеца, а не тези, които протестират в този ден. Те дават своя кредит на доверие към новия шеф на агенцията. Странно, по другите телевизии говориха за протестиращи, които не подкрепят новия шеф на агенцията. Чуйте още от тях. Видях, че е организиран доста бързичко. Това ми прилича на едни протести, други, които се организираха от партийни централи по 5-6 хиляди човека за един час организация. Логично ли е да се протестира срещу нещо, което все още дори не е започнало да работи? А логично ли е да измествате фокуса от основния проблем на деня? Логично е, Румене, логично е. А сега да видим как изглеждаше новината на деня в централната емисия на Нова в 19 часа. Заради избора на Пеевски, десетки хиляди организират протести срещу правителството. Към момента са обявени протести в 15 града на страната, сред които София, Пловдив, Варна, Бургас и Стара Загора. Хиляди са се събрали тук на площад Независимост в знак на отрицание на това, което се случи днес. Морето от хора стига до статуята, която е на Света София. Нека чуем атмосферата сега. Чуйте! Подобна е картината и в централните новини на БНТ 1 в 20 часа. Тук наистина тази вечер се явиха няколко хиляди, които в момента, може би виждате, започнаха да се изтеглят зад мен най-вероятно към Народното събрание. За късмет в същия час са и централните новини на News 7, където вече няма начин да не се усетят, че е неуместно да не покажат кадри от протеста. Няколко града на страната имаше протести срещу избора на Делян Пеевски за председател на ДАНС. Малко по-късно в емисията ще ви покажем картинка от тях. Надяваме се, че все пак ще има картинка и от най-големия протест в столицата. На кой му дреме какво става в София? Но да видим каква ще е картинката малко по-късно.
Както вече ви съобщих в началото, в няколко града в страната имаше малобройни протести срещу избора на Делян Пеевски за председател на ДАНС. В центъра на София протеста проследи Габриела Николова, която сега включваме на пряката ни линия. Зад мен може да чуете, са се събрали хора, които протестират срещу днешното решение на Народното събрание за избор на Делян Пеевски за председател на ДАНС. Ние ги чуваме, но какво ще видим, това е друг въпрос. В страната на някои места имаше малобройни протести. Така, например, в Русе се събраха около предимно млади хора. Освен това, в Хасково, там се събраха около 20-30 човека в центъра на града. А многохилядният протест в центъра на столицата не е ли достоен да бъде показан в централната емисия на една специализирана новинарска медия? При това с ресурсите на CNN. Чувате, в момента се засилват скандирането тук пред Народното събрание. Това, което ние успяхме да видим тук от високо, е, че пред църквата Александър Невски има няколко автобуса. А пълният площад под вас не го ли виждате? Как да го видят? Виж колко хитро са скрили протестиращите с надписа си. Нали всичко при тях е без цензура? Иначе щяхме да видим това. Друго си е така. За да ви покажем, че има възможност да се види всичко от тази прекрасна гледна точка от същото място, но преди да са се събрали протестиращите. Започвам да разбирам. Явно TV7 смятат, че протестът в София е манипулиран и затова репортерката го загърбва до края на емисията. На другия ден пред факторът Кошлуков изпълнителният директор сам обясни причините да не ни покажат протеста в столицата. Понеже се чу, че имало някакво медийно затъмнение. Две от най-големите телевизии национални, в това число TV7 и BTV, имаха огромен проблем вчера с подаването на сигнала от площада пред Министерски съвет. Странно, от това, което видяхме по BTV, не личеше да са имали огромен проблем. А дори и да са имали технически проблеми, това не им попречи да отразят протеста. Но да продължим с оправданията на изпълнителния директор на TV7 и News 7. За мен няма друго обяснение, освен че някаква групировка или криминална структура, или как да нареча, буквално заглушаваше сигнала и на GSM-ите, и на техниката, с която ние разполагаме. Знаех си! В TV7 и News 7 са искали да ни покажат протестите, но за зла участ някой нарочно ги е саботирал. Незнайно защо. Може би защото в същия ден Бареков така категорично говореше на площада в Благоевград, че е на страната на народа. Това, което аз ви давам и което ви казвам, е, че вие може да вземете съдбата си в собствените си ръце. Че вие взети заедно сте по-силни и от Борисов, и от Цветанов, и от ДПС, и от БСП. Бъдете заедно, не се делете. Вие сте жертви. Заедно с вас и аз съм жертва. На хората обаче явно нещо не им хареса и когато на другия ден TV7 наистина отиде да отрази протестите, не Бареков, а екипът му се оказа жертва. Здравей, Косио! Добър вечер и на нашите зрители. Господина, който се опитва да ми подречи, да ви покажа. Тук са дошли хиляди хора, които са дошли заедно с децата си. Искат жива връзка с Бареков, както чувате някои от протестиращите. Така. Добре, колеги, предлагам да се върнем по-късно тук. Ние постъпихме изключително достойно, излязохме с микрофони. Диана, не чуваме нищо от теб в момента. Предния ден ги заглушаваше цяла групировка, а днес само един протестиращ. И то по какъв начин? Че много лесно ги заглушават. Да чуем дали ще затъмнят информационно TV7 и при второто пряко включване. Да, чуваме се. Сега обаче ще стане изключително шумно. Този господин, който се представи като Петан. Поне се е представил. А от телевизията побързаха да скрият логото си от микрофона, след като разбраха какви са нагласите на протестиращите към тях. Липсата на лого обаче не попречи и на други протестиращи да кажат мнението си за медията. Телевизия няма място на този площад, тъй като не отразяваме събитието обективно, това няма как да е така, тъй като бяхме на площадите. И докато Диана Радева се размина само с звуков дискомфорт, друг екип на News 7 претърпя доста по-сериозна атака. Екипът се прибра в микробуса, но и на микробуса не му се размина. Тук вече Бареков спокойно може да каже. Заедно с вас и аз съм жертва.
Само за няколко минути микробусът на Нюс 7 беше порядъчно украсен. Така е, Мария. Когато казваш, че работиш без цензура и в интерес на народа, а спестяваш важни подробности от обществения живот, в един момент народът те заплюва.